Какво ще се случи утре, 29 януари? Сряда в следващия епизод на индийския сериал «Свободна да избира». Анупама съветва Паритош да започне работа, защото Пари расте. Тя моли Паки да се фокусира върху собствения си живот, а не върху Димпъл и Самар. Анупама призовава Кинжал и Паритош да планират бъдещето си, Ванрадж да обърне внимание на Кавия, а Лила да направи промени в дома. Лила забелязва, че Димпъл си пише с някого, а Барка манипулира Димпъл да остане в къщата на Шах, вместо в дома на Кападия. Анупама настоява Димпъл да се извини на Лила за непристойното си поведение и моли Шах да й осигурят спокойствие през следващите 6 дни, преди заминаването й за САЩ. Барка изпраща пратка на Димпъл, което предизвиква подозрение у Лила. Анупама предупреждава Димпъл, че ако конфликтите продължат, тя лично ще изгони нея и Самар, дори да трябва да се върне от САЩ. Ануч осъзнава, че заминаването на Анупама наближава. Майя смята, че действията й само отдалечават Ануч още повече от нея. Ванрадж изразява съжаление, че в миналото е попречил на Анупама да замине за САЩ, но тя го насърчава да забрави това и да се съсредоточи върху бъдещето си с Кавия и общото им дете. Паритош шокира семейството, обявявайки, че иска да се изнесе с Кинжал заради напрежението с Димпъл и Самар. Кинжал обаче отказва да тръгне с Паритош, тъй като той няма работа за да издържа пари. Това води до спор между тях. Накул предлага с Анупама да се състезават за позицията на наследник на Малти, замисляйки коварен таен план. Барка настоява Майя да предприеме действия срещу Анупама, предупреждавайки, че Ануч може да тръгне след нея в САЩ. Ванрадж помага на Кинжал в домакинските задължения и я пита за решението й относно Паритош. Тя признава, че все още обича семейство Шах. Лила и Ванрадж планират да организират специално сбогуване за Анупама. Малти проявява съчувствие към Накул, разбирайки разочарованието му, но отбелязва, че той е по-фокусиран върху победата, отколкото върху таланта. Докато Накул и Анупама танцуват, той предизвиква падането й върху стъклени парчета, което шокира всички. Напрежението между Майя и Ануч нараства. Димпъл се подготвя за ритуала с Барка и Самар. Анупама изразява надежда, че Шах ще намерят начин да постигнат мир и съгласие помежду си. Малти започва да преосмисля дали Анупама е подходяща за нейна наследница.